Можем да започнем. Ръкавици. Така. Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес обстановката е 11 часа през нощта, мокра коса и лампички. Явно това е видео, което е много искано и аз си казах, ще угодя. Затова реших да запиша това видео толкова скоро, по принцип мисля да го кача и друга седмица. Но вие сте страхотна публика и решихте да ме обсипете с много коментари. Снимай го. И аз реших, че вие много го искате. Ще направя това видео сега, в 11 часа вечерта, с мокра коса. И така, нали, ако не сте прочели заглавието на това видео, днес ще ви покажа как да си направите aesthetic, iOS 14, iPhone, телефон. Всички знаете от предишното ми видео как изглеждаше телефонът ми. Ако някой не е гледал видеото, може да го гледа. Не знам къде, тук някъде. Ще ви излезе. Телефонът ми беше много изчистен, много бял. По принцип гледах Inspiration в Pinterest, за да намеря нещо, което да направя отново малко по-изчистено. Общо взето започвам да записвам скрин рекорд. Миналия път седях тук май, така че отново ще застана така. Така изглежда в момента телефонът ми. Ето, така. Добре, сега ще изтрия абсолютно всичко, за да ви покажа точно как може да си направите всяко едно нещо и това видео също как ще е повече от 20 минути, ще ма свиняти. Обаче има много за показване, така че започваме. Първо да изтрием всичко. Така, изтрих всичко, мисля, така, последните приложения. Така, готово. Изтрих всичко, остана само тапета реално и остана само... Една страница, да. Сега тапета ще го оставя за сега така, за да може да не се обърквам какво ще правя. Търсих Inspiration, както ви казах, в Pinterest. Намерих няколко, които много ми харесаха, като това, например. Това също. И ми хареса това. Тези намерих, много ми харесаха и мисля, че ще се спра на варианта с зеленикавата трева навсякъде. Много ми харесва как изглежда и също така изглежда буквално по същия начин, както си бях наредила иконките аз в предишния вариант. Затова мисля, че ще се спра на този изчистен зелен вариант. И тук вече си подбрах няколко иконки, които намерих отново в Pinterest. Просто много зависи от нали, идеята, която ще направите вие. Това е грамофон, ако някой не е разбрал. Аз проначавам си помислих, че това е YouTube, но това е грамофон. Също така намерих тези прекрасни цветенца, този тапет. Това също е Inspiration. И общо взето, сега ще правим красота. Можете просто да отворите Pinterest, там всичките снимки можете да ги сваляте без проблем. Всичко се сваля, така че можете да си ги свалите. Сега, първото нещо, което ще ви трябва, т.е. ще ви трябват две приложения. Едното се казва Color Widget и изглежда ето така. А другото просто се казва Widget. Ето, Widget Smith се казва. Добре. И също така ще ви трябва приложение, което по принцип имате в своя телефон, когато го анбокснете, така да кажем. И той се казва Shortcut. По принцип то се трие, не е като примерно камера или калкулатор. То се трие и се сваля на ново от App Store, но аз лично въобще не съм обърнала внимание, че съм го имала някога. И той седи в телефона ми. Просто и седи. Да, то не взима много място. Shortcut. Това е приложението, от което ще правим всичките ето тези прекрасни шарени неща. Сега аз ще изтрия старите си не знам как се наричат. Shortcuts. Айде. Така да кажем. Така, след като сте отворили Shortcuts, натискате на плюсчето в десният ъгъл, горе. Add Action. Натискаме на сивото хиксче Scripting, Open App,
и избирате приложението, което искате да направите на Shortcut. Аз лично започвам с YouTube. Натискаме на три точки горе, правим име на самия Shortcut. Също така може да не е YouTube, ако приложението ви е YouTube, може да е Inspiration, там, Movies, нещо от този сорт. Няма значение. YouTube. Опа, тук. Така, Add to Home Screen. Тук отново трябва да напишете името, как искате да изглежда. Аз отново пиша YouTube. И натискаме на жълтото нещо. По принцип, на всеки Shortcut е в различен цвят. Choose File, Choose Photo, Choose Photo. И слагаме снимката, която вече сме избрали от Pinterest. Вече виждате как ще изглежда вашия Shortcut. Натискаме в десният ъгъл Add и готово. Той се е добавил на вашият home screen. Сега ще видим как изглежда. Ето го, горе. Това е първият ни Shortcut, който направихме. Когато го натиснем, както знаете, излиза първо частта с Shortcut и след това вече влиза в самия YouTube, но той е буквално за секунди, така че не мисля, че ще ви е чак толкова, нали, досадно. На мен беше, но все пак. И така, по този начин правим всичките Shortcuts. Това, честно да ви кажа, е много занимателен процес. Аз ще направя сега няколко още с вас и след това ще ги направя извън сет, защото това е наистина отнема около половин час, 40 минути, точно. Затова сега ще ви покажа още веднъж как точно да го направите. Влизаме в Shortcut. Плюсчето, Add Action, Scripting, Open Up, Choose. Нека отворим Facebook. Трите точки. Тук не е зажително името да е такова, каквото искате да го виждате на екрана си. Можете просто да го кръстите в FB, няма значение. Add to Home Screen, защото ето тук, New Shortcut, това е името, което вие ще виждате реално. Така, натискаме Facebook. Така, Choose Photo. И избираме FB-то. Add. Йей! Готови сме. Продължаваме. Done. И ето тук ви се нареждат всичките Shortcut. Те си избират сами на рандом какъв цвят да ви излизат реално. Но това цяло не е от кой знае какво голямо значение. Плюсчето. Add Action. Scripting. Open Up. Choose. Нека изберем камера, защото това е свещено нещо. Трите точки. КМ. КМ. Choose Photo, камерката, хайде, готови сме. И така правите всичките приложения, които сте избрали да направите. Няма значение, няма определен брой, нито има някакъв предел, така че можете да правите колкото си искате приложения и стига да ви стига фантазията за всичките приложения. Така че сега аз ще направя останалите. Буквално ми отне около половин час, за да ги направя всичките, които исках да направя. Това са те. Също така, исках да ви кажа, че няма значение каква тема ще изберете. Винаги има някакви приложения, които ще ви отиват на тази тема. Като например, аз искам да добавя и малко сиво в тази ситуация, затова мисля да добавя HBO-то, Add to Home Screen, защото вижте как си отива, разбирате ли? Също така ще добавя настройките, Add to Home Screen, те се сливат, но ми харесва как изглежда. Също така ще добавя на може би нещо беличко, бершка. Бершка ще си отива. Да, бершка ще си отива много. И часовник вече имам. Нещо по-така. Може би ще добавя виското. Да видим как ще седи. Бяло, значи ми трябва още едно нещо беличко. Дайте да използваме капка. Ето така, малко да има цвят. Нали така, разбирате. Сега ще направим widgets и направо ще направим подредбата.
Искам да има снимки и също така искам да има и календар, часовник. Общо взето както беше предишното ми, просто сега променяме цветовете, както виждате. И накрая вече ще сложим тапета. Сега, отваряме първо widgets. В widgets правим малките квадратчета. Ще направим Add Small Widget. Когато отворите приложението за първи път, то изглежда по този начин. Ще натисна Add Small Widget и то излиза по този начин. Натискаме го. И натискаме Difficult Widget. След което ви излиза цялата гама от неща, които можете да направите. Сега, аз искам да сложа календар. Също така можете да промените текста. Аз ще го направя с този. Харесва ми как изглежда. Този ли е хубав? Не, е този, този ми харесва. О, не, е този. Този ми харесва. Сега, цвета на текста какъв искате да е? Това вече зависи от бакграунда. Така да кажем, аз ще го направя в ето такъв крим. Цвят крим, млечно, такова млечничко. Затова ще трябва да променя текста на на ето това. Дали на сиво или на черно? Нека е черно. И можем да сложим рамка отстрани. Аз няма да слагам. Така ми харесва. И ето го нашия widget. Сега сейфваме го. И как да го добавим на хоумскрина, тъй като той няма просто да се появи тук. Трябва да задържим на екрана. Няма значение дали ще е на... Нали, просто да едитнем, натискаме на плюсчето, което в момента не се вижда в левия ъгъл. И добавяме widget Smart Stalk, се нарича. Натискаме го. О, не е то, извинете ме. Ето го widget Smith, малък, Add Widget. И ето го нашия widget, който излиза в момента. Сега, ако направите повече widgets, те... Има едно специфично нещо, което ще ви обясня сега. Сега ще направя един с снимка. Add Small Widget. Натискаме Difficult. Така, ето Custom Photo. Select Photo. Choose Photo. Избираме снимка. Аз си намерих тези палмички. Оф, палмички. Тези лалета си намерих, да, точно така. И се връщаме назад. Save. Така. Сега искаме да сложим този widget отново на нашия екран. Ще го сложим на втората страница. Edit. Plus. Widget Smith. Small. Add widget. Сега, както виждате, излиза отново widget-а, който направихме преди малко. Но той реално не ни трябва този. Трябва ни друг. Затова натискаме Done. Widget. Опси. Widget, задържаме на този widget, Edit Widget. Натискаме на това и избираме Smile 2. След което ви излиза красивата снимчица, която сложихме току-що. И така, с всеки нов widget, който направите, просто трябва да натиснете номерчето на самото widget-че. Сега вече имаме два widget-а. Мисля, че са ни абсолютно достатъчни. Сега ще ви покажа как да направите така, че на един widget да имате няколко снимки. Отново отиваме, правим... О, чакайте, че нямам снимки. Трябва да си намерим нещо от Pinterest. Правим нов widget, общо взето по същата процедура. Фото, select photo, choose photo, positive energy, save. Правим още един. Така. Така, choose, цветя, save. Общо взето, както виждате, вече имаме 4 widgets. Отиваме на екрана, отново edit home screen, добавяме тези два widgets small. Така, и добавяме още един, защото направихме две нови снимки. Сега тези трябва да ги променим на снимките, които сме направили, т.е. small tree. Small 3 и Small 4. Така. Ето, както виждате, сега излезнаха трите снимки. За да ги сложим една върху друга, трябва да задържите на екрана Edit Home Screen и да сложите единия widget върху другия.
И така, той става като папка. Сега ще направя също и с този. Но, и както виждате, вече имаме уиджет, който се сменя и когато ви писне една снимка, можете да я смените на друга. Това е много-много яко. Сега ще ви покажа как да направите голям уиджет с Color Widgets. Ако още веднъж повторя уиджет, скоро, честно ви казвам, ще се побъркам. Има много различни варианти на... Тук те вече са готови, вие просто трябва да си изберете и да си го оформите по ваш си начин. Аз използвах ето този, на който се виждат процентите на батерията, часа, деня и датата. Отново ще използвам този, защото той най-много ми харесва. Ето, както виждате, има различни варианти на тези уиджетс и има някои, които се плащат. Но аз лично харесвам най-много ето този, който сега ще променим. Edit widget. И тук вече можете да си го промените по ваш си стил. Можете да го направите с различен... Всичко е безплатно, естествено. Можете да направите в различни цветове. Ще го направя. Ето такова кафяво ми харесва. Може да е тъмно, може да е светло. И може да е такова. Може би ще го направя това. Има някои, които се плащат. Но... точно това е безплатната версия. Можете да смените фона също така. Фона. Те е шрифта. Ето този шрифт ми харесва. И Set Widget. Готови сме. Сега отново отиваме на екрана. Edit Home Screen. Плюсчето и ето го нашият Color Widget, който вече излиза. Той също може да бъде голям, среден или малък. Аз ще го направя в среден вариант. Add Widget. Add Widget. И той вече е на нашият екран. Както виждате, нашият уиджет е готов. Сега единственото нещо, което ни остана да направим, е да подредим нашите приложения така, както ни харесва. Тук вече абсолютно фантазия, вашата фантазия. Аз лично ще ги подредя така, както ми бяха предишния път, т.е. големият уиджет ще е ето тук. Тук ще има малък и ще наредя всичките най-важни приложения, които ми трябват на тази страница, на главната страница, като YouTube, Instagram на първо място. Тук слагаме камера. Ще трябва да сложим нещо кафевичко, така да ги... да ги промени малко. Да, ето така. След което трябва да оставим малко място. Spotify задължително трябва да е тук. Календар, това за мен е много важно. Gmail-ът също. Така, от тук какво ни трябва? Ще сложим веското. Ето тук ще го сложим. Така. И сега вече можем да сложим другият ни уиджет от тази страна. Ето така, само дето ми се преместиха приложенията, които ми трябваха, но добре, няма проблем. Всичко ще оправим сега и кое ни трябваше? Трябваше ни веското. Къде отиде веското? Там е. Добре. Ето, първата ми страничка е готова, по този начин ще изглежда тя. Доста е. Мисля, че е добре. Долу в менюто ще сложа телефон. Ще сложа настройки и ще сложа съобщения. Така мисля, че е супер. И сега за тази страница ще трябва да добавя още уиджет с картинки. Ще отделя тези, които са тук. Ето така. Защото аз не искам да са на едно. Тук остават цветенцата и тук ще сложа другите. Две. Едно. Две. Така. Е така идеално. Сега променяме този уиджет на номер 3, мисля. Да. И този го променяме на номер 2. Ето така. Сега тук ще трябва малко да наредя, тъй като много станаха кафяви на едно място. Така. Това ще го сложим. Тук се промени и подреди. Ето така. Мисля, че е страхотно. Получи се
много добре. Може би този трябва да го сменя, защото ми идва много кафяво. Но сега ще видим заедно с тапета. Тапета, който съм си избрала е... ето тези листенца. Много хубави листенца. Слагаме си ги на тапетче. С wallpaper. Така, home screen. И се надявам да не стане голяма мешеница сега. Стана супер яко, хора. Само, че този ще го сменя на нещо по... не. На нещо по-зеленикаво, може би. Не, това ми е много... е, така ще го направим. Мисля, че така е добре. Добре ли е, хора? О май гош! Или така? Е, така, е, така, е, така. Много ми харесва. Хора, направихме си супер яки телефон. О, много ми харесва. Сега трябва да си променя и тази снимка. За да си отива, въпреки че тя си ходи горе-долу. Но в момента телефона ми изглежда уникално. И така, приятели, надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било полезно и много ще се радвам, ако споделите вашите iOS апдейти в Instagram и ме тагнете. Много ще съм благодарна, ако го направите. Също така ще съм ви много благодарна, ако се абонирате за канала.